Българската културна общност се сбогува с един от най-уважаваните си актьори и режисьори. Йосиф Сърчаджиев остави след себе си богато творческо наследство, което ще продължи да вдъхновява поколения зрители и артисти. Новината за кончината му беше съобщена от неговата дъщеря Ана Сърчаджиева. Тя потвърди, че семейството е изпълнило желанието му прощаването да бъде скромно и в тесен семейен кръг. Приживе Йосиф Сърчаджиев неведнъж е споделял, че предпочита хората да го помнят с неговото творчество, а не с последния ден от живота му. Именно това желание днес звучи като негово лично послание към всички, които са го обичали и уважавали. Роден на 2 май 1945 в София, той израства в семейство, в което театърът и изкуството са естествена част от ежедневието. Още от ранните си години проявява интерес към сцената и актьорската професия. Детските му игри постепенно се превръщат в истинска любов към театъра. Заедно с братята си организира домашни представления, които развиват въображението и артистичния му талант. По-късно започва професионалния си път, който го превръща в едно от най-разпознаваемите имена в българския театър и кино. През годините създава десетки запомнящи се роли. Със своя талант, емоционалност и силно сценично присъствие печели уважението както на публиката, така и на своите колеги. Освен като актьор, той оставя следа и като режисьор, работейки с отдаденост и желание да развива българското сценично изкуство. Колегите му го описват като човек с голямо сърце, професионализъм и неизчерпаема любов към театъра. За много млади актьори той е пример и вдъхновение. През целия си живот остава верен на убеждението, че изкуството трябва да докосва хората и да носи смисъл. Думите му за живота и смъртта продължават да впечатляват мнозина. Той вярваше, че човек трябва да приема житейския път със спокойствие, достоинство и надежда. Днес неговите роли, постановки и творчески постижения остават живи в паметта на зрителите. Българската култура загуби голям артист, но неговото наследство ще продължи да живее чрез сцената, киното и спомените на хората. Изказваме искрени съболезнования към семейството, близките, приятелите и всички, които са били докоснати от неговото творчество. Поклон пред светлата му памет. Нека Йосиф Сърчаджиев бъде запомнен с таланта, човечността и огромния принос, който остави в историята на българското изкуство.